Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в понеделник, 28 декември. Аз съм Даниил Михайлов. Втори ден продължава вакцинацията у нас. Днес тя обхвана още от големите градове в страната. Само през вчерашния ден са имунизирани около 700 души в София, Пловдив и Бургас. При нито един за сега не са се проявили странични реакции. Масовото вакциниране трябва да започне до 2-3 месеца. Тогава в Европейския съюз се очаква да има поне няколко одобрени ваксини. У нас ще бъде направено и мащабно проучване за ефекта на ваксината и трайността на придобития имунитет. Ще се изследват не само антитела, но и клетъчният имунитет. В първият етап от имунизационния план на страната ни ваксина получават медиците на първа линия. Каква е процедурата? Репортаж на Майя Димитрова. Рано сутринта пред кабинета за вакцинация. Парамедикът Кристиан идва направо от COVID-отделението. Тък му правихме заготовките за 8 часа за пациентите. Първите им антибиотици и медикаменти за деня. И оставих малко на колегите да поработят. Аз се вакцинирам и след това ще им помогна. Диабет нямате? Преди всяка вакцинация разпитват подробно пациента. За алергични състояния, прекарани алергии в миналото, към медикаменти, храни, реакции някакви периоперативни, придружаващи заболявания. Поне 1000 души у нас ще бъдат проследени за ефекта след поставяне на ваксината. Колко дълго се задържа имунитета, еднакъв ли е при всички възрастови групи, влияе ли се от придружаващите заболявания? Очаква се проучването да започне след старта на масовата имунизация. Според доцент Кунчев, това се очаква да се случи до 2 месеца. Като е хубаво данни за тези хора да имаме първоначално, преди самата имунизация и след това минимум изследванията трябва да бъдат на втория месец, на шестия месец, след една година и след две години. Ще бъдат едновременно изследвани и за наличие на неутрализиращи вируса антитела, и за наличие на специализирани клетки, които могат да атакуват вируса. Когато бъде поставена, ваксината трябва да е с тайна температура. Преди това се разрежда с физиологичен разтвор. Това флаконче с ваксината срещу COVID-19 е достатъчно за имунизацията на 5 души. След което трябва да бъде съответно 10 пъти така раздвижен. Така, да, без да се разклаща силно. Благодаря. Болеше ли? Не, как ще боли? Това е малка игличка. Почувствах облекчение, че защитата ми срещу COVID ще продължи по-дълго време. И се радвам, че съм от първите, за да вдъхнува и останалите и да видя, че не е нещо страшно. Ваксината днес беше доставена в още от големите градове у нас и имунизацията започна и там. Десислава Малинова сега с обобщение на картината в страната. Добър вечер. 200 са медиците от Благоевградска област, които ще бъдат вакцинирани до края на тази година. Днес от регионалната здравна инспекция в Благоевград дозите тръгнаха към болниците в останалите градове от областта. Близо 450 медици ще бъдат имунизирани през следващите дни във Варненска област. В Русенско пък една трета от медиците вече са заявили да се вакцинират. Вакцинация започна и в Хасково. Там са пристигнали 85 дози. Те са отишли и в 4-те болници. Имунизацията обхвана медиците от първа линия в почти цялата страна през днешния ден. Ето и картината. Вижте повече подробности. В Благоевград първият имунизиран тази сутрин беше директорът на многопрофилната болница за активно лечение в града. В лечебното заведение са доставени 50 дози от ваксините, а днес се имунизираха 15 медици. Разчитаме на тези ваксини, защото са направени от професионалисти. И разбира се, това не е еднократно. Тази сутрин от регионалната здравна инспекция Благоевград 150 ваксини тръгнаха и към болниците в Сандански, Гоце Делчев и Разлог.
когато ваксината е годна, до 30 декември включително. След като излезе от фризера, тя е годна 5 дни в обикновен хладилник. Желание да се вакцинират във Варна са заявили близо 2200 медици на първа линия. Първият вакциниран в града е доктор Веселин Василев. Дълги години той е част от екипите на спешна помощ в Белослав. Всичко е наред. Нормално, болезнено, като за инжекция мускулна. Първите 40 флакона от ваксината пристигнаха днес след обед в Русе. Аз лично, като човек, не като лекар го казвам, предпочитам да живея нормално. Искам да изпия едно кафе в заведение, да отида някъде на почивка, да виждам своите близки приятели и роднини. В Хасковска област съдебният лекар доктор Христо Еленски е първият имунизиран срещу коронавирус. На още 9 души от многопрофилната болница в Хасково днес бе поставена ваксината. Тази пандемия трябва да бъде спряна, за да върнем хората към нормалния им живот. Първите 5 ваксини срещу COVID-19 в Смолянска област бяха поставени днес на медици от Центъра за спешна медицинска помощ в Смолян. Аз съм на възраст и реших да се имунизирам, защото трябва да пазя себе си и околните. Трябва да посещавам болни. Масовото имунизиране на хората от първа линия в борбата с COVID-19 се очаква в средата на януари, когато ще пристигнат и по-големи партиди от ваксината. Близо 700 души са били вакцинирани вчера, когато беше даден стартът на кампанията у нас. Премиерът прогнозира, че интересът към ваксините ще се увеличи, а скоро българите ще могат да избират между няколко ваксини. Борисов обяви, че доцентът Анас Мангъров също ще се вакцинира. Пред нашата камера обаче инфекционистът каза, че препоръчва ваксините, но няма да го направи, защото има антитела. В първия ден от кампанията най-много са били вакцинираните в Пловдив, следват София и Бургас. Данните съобщи здравният министър. Заедно с премиера той посети центъра за разпределение на пациентите с COVID-19 в столичната болница Света Анна. Нямаме данни към настоящия момент някой от вакцинираните да е проявил някаква реакция, която да е свързана с вакцинирането. Съвсем лека болка в мястото на обождането, което е нормално, дори този ефект е добър, който показва, че има реакция на организма. Според премиера, след като българите получат пълна и подробна информация за ваксините, ще се убедят, че това е пътят към справяне с пандемията и връщане към нормален начин на живот. Ще видите, че тя ще стане като санирането. В началото минаваха емисари и ги плашиха, че като се санират блоковете, ще се им вдигнат данъците, ще им ги купи някой, ще им ги продаде. Абе, такива измишльотини не може да си представите. Като видяха хората колко хубаво, сега кметовете само за това питат. Борисов подчерта, че вече са вакцинирани едни от най-добрите лекари у нас. Медици, на които обществото вярва. Даже с Мангъров говорих и той ще се вакцинира. Ако не се е вакцинирал, и него го вакцинирайте публично, защото ми каза, че е 100% за вакциниране. По-късно доцент Мангъров обясни, че няма да се вакцинира, защото има антитела. Преболедувал безсимптомно. Ако не бях, щях да се вакцинирам, защото аз съм суха съчка. Абсолютно безсмислено е хора, които имат антитела, хора, които са изкарали по естествен път COVID, да се вакцинират. Това е само хабене на ваксини, просто само боцкане. Същото посъветвали и премиера. Иначе Мангъров препоръчва ваксините. Винаги съм препоръчвал ваксините и в момента бих казал, че хората, които са на възраст, които имат придружаващи заболявания, които ако се заразят, могат да го изкарат тежко и дори могат да загинат, са хората, които трябва да бъдат вакцинирани. В първите месеци на новата година у нас се очаква да пристигнат и други ваксини за COVID-19. Премиерът оцени противоепидемичните мерки като навремени, точни и щадящи свободата и правата на хората. Според него натискът върху интензивните отделения е спаднал, а оздравелите са повече от новозаразените. Има ли вероятност от разхлабване на ограниченията у нас? На фона на по-малкото заразени в последните дни, главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, обяви пред БНР, че в първата пълна работна седмица след празниците оперативният щаб и здравното министерство ще вземат решение за COVID-мерките в страната. Строги са мерките срещу COVID и зимните курорти.
Така е, с повече ограничения от обикновено беше открит ски сезонът на Боровец. С 10 дни закъснение заради липсата на сняг и по-малко отворени писти, все пак курортът посрещна първите туристи. Според министъра на туризма Марияна Николова, бизнесът е дисциплиниран и във всички зимни курорти и хотели досега мерките се спазват. Тя провери днес дали това е така и на Боровец. Закъсняло начало, по-малко сняг от обикновено, по-малко отворени писти и повече ограничения от друг път. Може би напук на това настроение има. Въпреки че е един така необичайен старт на ски сезона, тук желаещите да дойдат на Боровец наистина не са никак малко. Те обаче ще трябва да спазват определени мерки. Дистанция докато чакат, това по навик вече се спазва. Дистанция и на пистата. Това пък е правило от преди COVID. Няма кой около тебе да кара на метър и половина-два, защото по-скоро ще е въргал и изчупване, отколкото опасност от коронавирус. Маски и в гардеробите, и в кабинките. Не ни притеснява, след като всеки си носи маски. Служителите преценяват колко души могат да влязат в една кабинка. А дезинфекцията е задължителна поне 3 пъти на ден. Министърът на туризма се качи на лифта, за да провери дали всички тези мерки се спазват. Ако туристите и бизнеса спазват мерките, ние ще можем да отчетеме сезон. Туристите не са длъжни да помнят ограниченията. Те се чуват и виждат почти навсякъде. А COVID охрана трябва да следи дали се спазват. Министърът на туризма потвърди. Бизнеса е дисциплиниран, мерките се спазват. Според нея всички зимни курорти и хотели за сега са отличници. И на Бъдни вечер, и на Коледа нямаме данни конкретни за нарушения. Контролните органи обаче няма да почиват и през новогодишните празници. И ако се наложи, дори тогава ще налагат санкции. В Швейцария обаче повече от 200 британски туристи изчезнаха от ски курорт. Те били поставени под карантина, но избягали. Още за куриозния случай за продължаващата вакцинация в Европа разказва Ива Стойкова. 420 британски туристи пристигат за Коледа в ски курорта Вербие. В събота през нощта половината от тях изчезват. Хотелиерите установяват липсата им, забелязвайки, че храната пред стаите им е недокосната. Бягството е заради 10-дневната карантина, която швейцарските власти наложиха за пристигащите от Великобритания. В нашия хотел имаше 4-5 стаи с клиенти, които се оплашиха, че няма да могат да се приберат във Великобритания. Някои решиха да напуснат веднага, други останаха. Хотелите и ски курортите в Полша са затворени от днес, след като страната влезе в 3-седмична национална карантина. На 10-дневна изолация подлежат всички пристигащи в Полша. Новите ограничения включват още затваряне на магазините, без тези за стоки от първа необходимост и аптеките. На нова година ще има вечерен час. В Полша пристигнаха и първите ваксини, а Белгия и Норвегия са поредните страни, където започна имунизационната кампания. Говорител на Еврокомисията съобщи, че доставката на първоначално договорените 200 милиона дози от ваксината на Pfizer и BioNTech ще приключи до септември до година. Междувременно стана ясно, че има забавяне на доставките към 8 държави, сред които Испания. Причината е проблем в процеса на товарене и експедиране от завода на Pfizer в Белгия. За да се осигурят достатъчни количества, Германия планира да организира производство на своя територия, а някои германски области обявиха, че няма да използват пристигналите през уикенда дози поради съмнение, че е нарушена температурата за съхранение при транспортирането. Другите теми от днес. Русия обяви за персона нон грата български дипломат. Руското външно министерство обяви, че това е заместник военния аташе към посолството ни в Москва Митко Борисов. Той трябва да напусне страната до 72 часа. За мярката е информиран посланикът ни Атанас Кръстин, който е бил поканен в руското външно министерство. Нотата е отговор на решението на българските власти от този месец да изгонят руския военен аташе по обвинение в шпионаж. От октомври 2019 година това е шестият руски дипломат, изгонен от България. Москва определи решението на София като неоснователно. Посланиците в Брюксел на страните от Евросъюза единодушно одобриха временното влизане в сила на търговското споразумение с Великобритания от 1 януари. До утре в 16 часа българско време сделката трябва да бъде писмено одобрена и от правителствата на 27-те, а в четвъртък да бъде публикувана в официалния вестник на Съюза. Споразумението ще действа временно до края на февруари, защото Европарламентът няма да успее да го ратифицира до края на годината. Очаква се това да стане на извънредно заседание на 23 февруари. Британските депутати ще се произнесат на 30 декември. Евродепутатите искат достатъчно време, за да проучат текста на споразумението от 1200 страници.
Вълна от лошо време удари Италия в нощта срещу понеделник. Побеля западната част на Ломбардия. Милано осъмна под 20 см сняг. 76-годишен бездомник, открита затрупан на улицата, е починал по-късно в болница. Спешните служби съобщават за 3 случая на инфаркт на хора, които разчиствали тротуарите пред домовете си. Основните пътни артерии са почистени, но много от по-малките улици останаха недостъпни. Движението на трамваите беше нарушено в продължение на часове. Бурята затрудни движението и по магистралата към Генуа. Паднали дървета предизвикаха закъснение на влаковете от 2 часа. Тунелът Гран Сен Бернар при границата с Швейцария беше затворен за тежкотоварни камиони. Незасегнато остана движението през тунела Монблан на границата с Франция. А у нас сериозна подготовка на язовирите преди снеготопенето. Снеготопенето на този етап се ремонтират 90 водоема, 15 язовира вече са готови. До края на януари се очаква още 30 да бъдат завършени. Днес премиерът Бойко Борисов инспектира укрепването на язовира до пернишкото село Мещица. Той ще бъде напълно готов през януари следващата година, като се монтира и система за ранно предупреждение за водното ниво. Борисов напомни, че в цялата страна се реконструират част от язовири, за да се подобри техническото им състояние и да се осигури безопасността на хората. По думите на премиера, язовир Студена е достатъчно пълен в момента. И макар да сме в пандемия, няма как да си представим света без киното. От 125 години, когато братята Люмиер правят първата публична прожекция на движещи се фотографии, седмото изкуство ни въвлича в приказните си територии. На 28 декември, Международния ден на киното, поглеждаме към успехите и очакванията на родното кино. Репортажът е на Галя Крайчовска. Кино по време на пандемия. Мисия почти невъзможна, но наградите не спират. Филмът на Камен Кале в февруари беше селектиран в официалната програма в Кан. В кръг на Стефан Командарев заслужи двете големи награди на Go East в Висбаден. Страх на Ивайло Христов, голямата награда на фестивала в Талин. Мартина Апостолова, грейна в класацията, изгряваща звезда на Берлинале. Уроци по немски на Павел Веснаков спечели критиката в Кайро и наградата за главна мъжка роля за Юлиан Вергов. Зад пълнометражния дебют на режисьора стоят 6 години. Чисто административно нещата не са измислени по такъв начин, че да подкрепят младите хора, които искат да се занимават с изкуство. И когато аз започвах да се занимавам преди 10 години, по-скоро разчитах на някаква вътрешна сила, която имам, и желание, и мотивация, и всъщност през това беше една безкрайна борба. Препятствията вече са по-малко. Надява се с промените в закона за филмопроизводство процесът да се оптимизира. Уроци по немски ще направи българска премиера на София Филмфест през март. Трябва 2020 година да сложите в един филм, късометражен. Как ще изглежда? Може би бих разказал историята на едно младо момче, което пътува през града, просто носейки храна на възрастните си роднини. Следват прогнозата за времето с Владимир Ковачев и спортните новини с Тереза Ставрева. Още теми от деня има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.